Христос воскресе! Воистина воскресе! Христос воскресе! Воистина воскресе! Христос воскресе! Воистина воскресе! Здравейте, фенове! Бъдете живи и здрави и честито ви Възкресение Христово! Ние като християни ще призовем към смирение, доброта и повече съпричастност към ближния. А ти, Алекс, спазваш ли постите? Естествено. А нали не си правила любов? Естествено, че... не трябваше ли? Карай, нали знаеш, бой и любов не се връщат. Кажи сега, какво се случва в интернет пространството по Великден? Две премиери на две големи звезди. Софи Маринова възпя своята най-голяма любов, а Камелия се обясни в любов на своя неповторим. Само ти, единствен, стигна до сърцето ми. Само ти, единствен ти, и думите не са достатъчни. Само ти, единствен, стигна до сърцето ми. Само ти, единствен ти, и думите не са достатъчни. Във Фейсбук има много коментари и всички са браво, супер си, както винаги. А Светлито Димитрова е написала: ти си номер 1 111 111. Не че на това място я слага момичето, просто се е превъзбудила от баладата й и за това. Парчето си е супер, сопка също. Изненадани с тази къса коса, но пък и отива. Ще издадем в аванс. Камелия, която се завъртява в ефира на Фен ТВ, очаква своя дебют в Шпионка, където Ива Танасова ще я разпърче тоса от въпроси, които не е и сънувала. Новите ни звездни попълнения набират скорост. Карина и нейната колежка Ирена превзеха елитните клубове на столицата, плюс Варна, Бургас и тъй нататък. Скоро време ще започнат да прескачат и границата. Успех, момичета! Само така! Ето и най-новия вид с премиера за първи път в Фенкоп. На миналия Великден явил се Светия Дух на Алекс и казал: слушай сега, неверна дъще, за да ти опростя греховете, ти трябва да обиколиш църквата толкова пъти, колкото изневери си навъртяла през годините. И? Алекс още обикаля църквата от миналата година. Ха-ха, много смешно, просто нямам думи. Явно си объркал човека, така ми се струва. Я като сме на вълна вицове, да видим с какво ни развесели Борис Лотарийски тази седмица. С трите въпроса, които никога не трябва да задавате в Северо-Западна България. Какво да ям? Къде да седна? За какво да се хвана? Е, защо? Защото отговорът винаги е един и същ. Мръсно подсъзнание имаш ти, Алекс! Затова ще навърташ километраж около църквите. Ха-ха-ха! Виж сега една друга Алекс. Звездата на диапазон Александра отпразнува своя рожден ден тази седмица не къде да е, а в Париж, и то с Мики Маус. Ето виждаме, сложила си е един червен печат на устните. Позаприличала е горе-долу на Мини Маус с тези ушички и тази панделка и е попяла на Гуфи, с вълци самородена. Честит рожден ден от нас! Поздравяваме те с новото парче на Ерик! Нищо съм без теб! Много хитово звучи, така че Ерик, очакваме скоро и видеореализацията в ефира на Фен ТВ! Без теб съм от уния с празните души, вино е в кино. Всяка е за мене, пия да убия, с тях спомена за теб. Вино е в кино, всяка е за мен. Ти върни живота ми,
Здравейте, скъпи приятели, това е играта на FanCode. Христос Воскресе от целия екип на FanTV. Аз, разбира се, не съм известен като най-голямата девица Мария, нито съм Свети Петър и неговите светии, но тази седмица отново имам награда за вас. Ваучер на стойност 50 лева. Така че всеки отговорил правилно на въпроса ни от миналата седмица ще спечели яйце лично боядисано от мен в кърваво червен цвят и ваучер на стойност 50 лева, с който може да купи целият цвят онлайн. Колеги, някой иска ли да се чукаме? Не! Колеги, да се чук! Никой не иска да се чука с тебе! Чук-чук! Ти може да не искаш, но тук е новата ни урна, която е под формата на великденско розово яйце. Всички отговорили правилно са при мен. Няма да щупя това яйце, просто ще изтегля печелившия. Много ти отива яйцето! Кой е той? Който остане последен. Честит Велик ден! Печелившия се казва Даниела Петрова Мулова. Христос Воскресе! Данче! Кафе кадъра, че изобщо не мога придобия в момента представа. Голямо поешко великденско яйце! Махай се от този паркет. Аз, като един от най-известните чукачи в нашата... Петя, скри се, че те виждам. Питър, стол, какво ти преча? Ще влезе някой според мен. Знам, че не ви приличам на Дева Мария. Аз и не съм, не съм и Свети Петър. Телефончи! Ще изкъртя този... Ще щупя този телевизор! Готова е там, бос? Аз не разбрах кой подаде яйцето. Поли отзад. Зад винила? Да. Ще щупя този телевизор! Новият въпрос в FanCode тази седмица е... От анаграмата на екрана разкодирайте заглавието на песен на Веселина. Наде Чиприна. Един от всички, които отговорят правилно на сайта ни FanTVBG в секция FanCode, следващата седмица могат да спечелят ваучер на стойност 50 лева от електронния търговски център megashop.bg. Мястото, където можеш да купиш целия свят онлайн. Успех на всички! Макси! Макси! О-о! Ти боядиса ли яйцата? Разбира се, ето ти едно бияч. А сега си запиши една рецепта за Великден. Вземаш 12 яйца. Пишеш ли? Пиша. Вземаш 12 яйца, смесваш ги с 1 кило брашно, мая, топла водичка, щипка сол, олио колкото поеме и месиш. Оставяш тестото на топло и ако дочасне в таса, отиваш в хлебарницата и си купуваш един козоначец. Да ти е сладко. Интересна рецепта, ама ти как си ме представяш този маникюр да меся козунак? Ще се ходи до магазина. На вас весело изкарване на най-готините празници и до следващата седмица, приятели. Чао, извинайте, че се видехме.